Здравейте, приятели! Добре дошли в града на казиното. Намираме се в Лас Вегас. Не можах да се включа вчера от Хавай. Пристигнахме днеска в Лас Вегас. Полета ми беше рано сутринта, в 8:05 излетях. 5 часа кацах тука. Общо взето, първия ден настанихме се. Хотела е горе-долу добре. Далинг казино хотел се казва. И както е популярно на всеки първи етаж, във всеки хотел им е казино. Групата на Шаро тръгва. Само че не знам къде отиваме. Намираме се пред Caesar Palace. Това е най-големия и най-скъпия хотел в Лас Вегас. Групата е около 30 човека сме. Тук всички хотели са огромни. Не знам колко сгради са, обаче от едната сграда в другата сигурно вървиш горе-долу приблизително около 5 до 10 минути, за да стигнеш от единия край до другия край на хотела. И то са само казина, минаваш през едно, през друго, през трето, барове навсякъде. Долари, само долари бъдат тук. Така, хотела горе-долу си е един малък град, общо взето. Тук ако изгубим групата, ще има проблем. Няма намиране после. Всичко е направено, рисувано ли е, не знам, ама е уникално. Наистина се едно на живо се. А всъщност е покрив. По-точно не покрива, а тавана на хотела. Направихме с по няколко снимчици и няколко клипчета. Хората тук е уникално. Наистина просто е невероятно. То не са скулптури, то не са красоти, то бе уникално. Ще се опитам по-малко да дрънкам, повече да показвам кадри. Отиваме в момента в Hell's Kitchen, познатото място на шеф Ангел. След малко мога да чуете 3, 2, 1, готвим! Включвам се директно от Белажио, един от известните пак хотели. Готин. Много различен щат от другите. Нощният живот тук е на първо лице.
Все едно сте в приказката. И това всичко е направено в хотела. Просто отделна зала. Наистина изумително. Както си в казино и изведнъж учиш приказка. Традицията, където и да си по света, винаги дюнери. Бързо, лесно и вкусно. Приятели, взехме дюнера. Аз ще ви дам оценка на турски дюнер в Лас Вегас. $16 струва между другото. Ама все пак сме в Лас Вегас. Какво да очакваме? Добре, не зле. Между другото преди това бяхме на пееще фонтани, беше много готино. Но сега се подсилваме преди дискотека. Отиваме, слагаме дънките и отиваме. Тук входа за жени е $30, а за мъже е $50. Утре сме цял ден на басейна в хотела. Последния ден ще си пробваме късмета на казиното. Ама разбира се, умерено. Оставам дебитните карти в хотела и взимам само $100, защото бързо се фалира в казино. Правихме са, сложихме дългите панталони. Его аутфитчето. Дългите дънки, тенисчицата. Готови сме. Бара се казва Омния, той тук между другото ни е от другата страна на нашия хотел. Хипер близко, така че и да вкараме малко повече алкохол не е проблем.